Дарко, здравей ти дядо. Баба ти дядо. Аз съм Марко. Следваш ли поздрав за Славчо да продължава? Не, къща го ли? Славчо! Изложи на толкова много да изложи. Моля да изложи. Славчо, ти чули? Да, слуха апаратите си не въздуши. Ходиш ми казвам, Славчо да поздравява, да продължава от ден Бени диското. И Славчо в момента тук ли сте? Ние не сме чули, иначе те не сме чули. И по-интересното е, че това не разпляскаме, то си отива и не разпляска. Защо не разпляска? Сега бе, когато разпляскам, трябваше да вземам причу до него. Бях взела причу, сега ще дам на някой да ето, това беше и това време да ще го поздравят. И сега цяло в това време. На публиката не става неудобно. И веднага става на нас. И аз не съм Сега може неудобно. И край всички чуха и край той сърдите да се види, ние обичаме. Това малко на пейзажа, ами Айде. Ние той сега ще го играете, ама за време. Вечер, ако ни го разиграете, това ще се играете. Няма начин, не тук на нас го спорим. Ами На второ време. на здраве! Дядо, на здраве, бе, дядо! Аре, дядо, Айде, на здраве, бе, дядо! Ти много пасивен, бе, снимате. По-малко. Да камерата да ви изглежда. Скажи дядо. Снимавай. Яо, Стефане! Я Стефан Кържак, нали? Васька, да ти взела. Ти що ли го взела? Бач, Стефане! Бач, Стефане! Това викам на... Той е дядо, баба, дядо Стефан, ние баци, баба, той е дядо. Няма да се изглежда на него. Сами дойде от работа. И сега да ни падна терас, да ни гони въобще на терас. Кой е терасата? През кой път? Не е там, оне. А това къде да знаеш? Добре, тук се е добре. Или затвори вратата от кухнята и няма да излиза на тя. Да, това няма да отвори. Тебе това да не е... И ти трябва да го вържиш тогава. Предо срещу До тебе. Това майка му да остане. След като поела да живее. Точно ме включа, бе, То трябва да гледа някой човек, не да фи тук да спи. Майка си го гледа, нали си го наблюдаваме? За малко да сгадат соло. Нали от нашата щера няма да пие. Ти не пие, божак не пие. Училка, На работа, той да тук какво прави? Не пие. Кафе не пие вече, аз я време. Да? Много страшно. Трябва да чукаш Бангьовщето! всеки иска дрон. Сърце, обърни се сърце, че това. Ай, как скачаме в колата, айде. Няма да снимаш, защото тук е полицай и ще го компрометираш после. Той е от нашото село. Няма, той е бабино село, не от нашото. Може по-близко, защото няма да се познаем. Ела тука. Ела тук да правиш един видеофилм специално за нас. Айде. Аз съм на централна позиция, дай Васко. Айде, бе!
Айде, давай, идем да сам. Нека да Идем тук да документираме нещата. Айде. Бургаско лято. Бургаски вечер. Бургаски вечер. Бургаски сутрин. Свършили слабо да докарваме тук младоженците. Сватбата продължава. За какво да ги оставим тук, бе? Те не е място вече тук. Да, но те сега ще броят парите. Ангажимент, Това ангажимент. няма ще броят парите. Те може и друго да броят, не парите сега. Ти какво? Това са проблема. Води хора Ама, сега. ние тия работи сме ги разучили. Бора, моля се, бори се тук. Аз колко съм предвиниш на себе, ако не, ти ще не изпратим тук. Не, аз пак ще идам. Тук свърши, че няма. Ето. Ако съм предвиниш на себе, ако не, ще не го Така ли да правим? Така. Давай го зърнала. Дай един стол. Няма да сядам, защото сега... Ще документирам тук продължението. Това се е едно. Възполз, като се разбира, само спи и не се оправям. Дядо Стефан, го правим. Шем ли още, дядо Стефан? Дали пан речи? Кръстил се на краката, аз седнал на земята. Ти кой викаш на болни трябва, никой искам Чак ли Христос от Да. Имат ли гости вас? Уна му се трябва да спитнеш. Аз го успях пак да се поздравим. За снимките. С батко, две очи разплакани. Две очи разплакани. Много се не запада. Две сълзи горещи. Давай. Могат ли да разтопят лени на сърце? Давай, отгорно, давай. Две очи разплакани, две сълзи горещи, могат ли да разтопят лени на сърце? Еми, това е. Професионализъм. От тук отиваме няма да този Пляскайте, пляскайте. Казах, че има и мъже и жени. Само така Жените са отиваме мини. ощетени. Жените са ощетени. Да го дам на горе. Кърлиш ли, Милана? Ти знаеш, че кърлиш. Аз отива да я пръскачка.